Добро утро! Часът е 8:35 и ние вече сме пред Египетския музей в Кайро. Пътувахме около 6 часа от Хургада до тук и е време да разгледаме музея. Това е старият музей на Кайро, като предстои откриване на нов археологически музей, който ще бъде най-големият в света. Откриването е отлагано няколко пъти. Към момента датата е насрочена за октомври-ноември тази година, но нашия екскурзовод каза, че е доста скептичен дали това ще се случи, тъй като вече е втора-трета година, както казах, отлагат откриването. Това зад мен е Хеопсовата пирамида. Това е първата пирамида с тази перфектна пирамидална форма. Другите са на етажи до нейното появяване или са с различен ъгъл в височина. Но решихме, че няма да се правим на екскурзоводи, защото не можем да бъдем такива. Всеки, който реши, може да си прочете, да си види в интернет. Има страшно много информация. Това може би е най-изучаваното място от археолози и учени. Но това, което можем да ви кажем, е да се пазите от местните хора, които ви предлагат яздене на конче, предлагат ви камили, колички, водички, да ви снимат. Никога не си давайте телефона. Могат да ви поискат дори билета за проверка и после да не искат да ви го дадат, а това ще ви струва пари на излизане или на влизане на други забележителности, които са включени в цената на билета, като сфинкса. Това е входа към пирамидата. Може да си вземете билет, той се плаща отделно от входа към комплекса, но реално няма да видите нищо интересно вътре, защото тя отдавна е ограбена по разбираеми причини. Тук в момента е доста топло, но не е чак непоносимо. Ние сме се подготвили. Така че да, включване от Христо. Днес е 8 септември, тук е към 39 градуса. Но издържа се. Вземете си водички, защото хората тук ще ви предлагат на доста висока цена. Няма смисъл просто да давате толкова пари за вода, а ще ви е необходима. Ние решихме да се възползваме от разходка, организирана от нашата агенция с камили, тук около пирамидите. Тя ще ни струва $10 на човек и смятаме, че това е поносима цена. Имайки предвид, че могат да ни излъжат и да ни вземат много повече пари или изобщо да ни качат на камили, местните хора тук, предпочитаме да дадем $10 и да се доверим на агенцията, с която пътуваме. Продължаваме нашата разходка и ако има нещо интересно и вълнуващо, ще ви го покажем. Към края на влога ще обобщим всичко, което сме видяли в Хургада и Кайро, цялото ни преживяване в Египет. Ще ви разкажем подробно за всички неща, които сме използвали, както и какви са цените. Така че изчакайте просто до края на влога. И така. Ето една гледка от пирамидите и за тези от вас, които не са се интересували точно къде се намират те и си мислят, че са някъде далеч в пустинята, ето я реалността. Това е Кайро. Реално пирамидите са много близо до града.
След пирамидите имахме организирано посещение в магазин за парфюми и масла. Смята се, че този вид индустрия започва своето развитие именно от Древен Египет. Успяхме да спазарим 100 мл парфюмно масло за $25. След това посетихме и музей на папируса. Наблюдавахме демонстрация за направа на хартия от папирус, която древните египтяни са използвали. Смята се, че правенето на тази хартия е започнало около 4000 години преди Христа. Сега е време за египетска действителност. Това е положението. Тук движението е нещо страшно. Излязохме на вечерна разходка и обикаляйки из хотела, установихме, че в момента има сватба тук. Разхождайки се още малко, разбрахме, че всъщност сватбата не е една, ами има 3 или 4 сватби. Поне за сега толкова булки сме видяли. Ето. Добре, ето тук има още една. Явно този хотел е предпочитано място за сватби. Също така разбрахме, че в арабския свят петък е почивен ден, петък и събота. И може би за това днес са решили хората да организират тези тържества, защото е почивен ден. Току-що спокойната ни вечер беше нарушена. Не. Значи аз съм музикален инвалид, обаче тази жена просто... Някой трябва да й вземе микрофона и да й забрани да пее. За съжаление, нашето приключение в Египет е към своя край и е време да обобщим впечатленията си от тук и да отговорим на въпросите, които ни зададохте в Инстаграм. Започвам с първият от тях. С агенция ли пътувахте или сами? Този път решихме да се доверим на агенция, тъй като за първи път пътуваме до Египет и честно казано малко се притеснявахме какво да очакваме тук. Агенцията, с която пътуваме, е Onyx Tour и сме много доволни от тях. Полетът беше чартерен от София до Хургада и продължи около 2 часа и 40 минути. Имахме трансфер от летището до хотела, организиран отново от агенцията.
екскурзовод на български език. Общо взето бяха се постарали наистина да ни посрещнат и да ни настанят, така че ние да се чувстваме абсолютно комфортно и спокойно. Следващият въпрос е свързан с избора на хотел. Хотелът, който ние си избрахме, се казва Пирамиза Бич Резорт. Onyx Tour работят с почти всички хотели в Хургада, така че имате право на голям избор спрямо бюджета, който си определите и съответно условията, които искате да предлага въпросното място. Цената беше доста често задаван въпрос. На нас това нещо ни струваше 1400 лева на човек за 7 нощувки на база All Inclusive с самолетните билети. Нова локация. Телефона ни прегря, навън е 35-6 по моя термометър, а е 9 часа. Въпреки описанията на туристическата агенция и снимките, които виждате, все пак си направете собствено проучване за хотела. Ние го направихме, като просто разгледахме ревюта на хотелите в Booking. Там хората отдолу си описват кое им е харесало, кое не им е харесало и по това може да си вадите, нали, по-обективни изводи за това какво може вие да преглътнете и какво не. Следващия въпрос е: скъпо ли е там? Сега, цените тук в Египет са много относително понятие, тъй като почти никъде няма фиксирана цена, няма етикети с цени, всичко е на пазарлък, на договорка, а пък ние не сме много добри в това и не можем да ви дадем много ценни съвети и уроци как да купите нещо на по-добра цена. Дори изобщо да не искате да се пазарите, опитайте, хората ще направят някаква отстъпка. Вероятно пак ще си платите по 2, по 3, но поне няма да е по 10, защото първоначалната цена, която ви казвате, може би по 10. Общо взето пазарлъка те си го правят сами. В момента, в който ги попитате това нещо колко струва, той ви казва, примерно това струва $2, но ако купите 5, ще струва всяко по $1. Те сами започват да се пазарят, така че може да пробвате. Да. Това важи дори за аптеката. Следващия въпрос е как стоят нещата с градския транспорт. Ние градски транспорт не сме използвали, не ни се е налагало. През повечето време бяхме в комплекса, не сме излизали от него, освен когато ходихме на дайвинг, но там си имахме организиран транспорт, те си ни взеха. Така че градски транспорт не можем да кажем. Можем да кажем, че транспортът тук е кошмарен. Не бих ви препоръчал да си вземате рент-а-кар, Да. защото тук правилата не важат, изобщо не е както в Европа, няма нищо общо. Вземете си такси, то не е скъпо. На рецепцията на нашия хотел видяхме, че трансфер от хотела до центъра на Хургада беше около $5-6. Така че мисля, че е поносимо. По-добре е това, отколкото наистина да си правите експерименти с техния транспорт. Няма пешеходни пътеки, хората пресичат където искат, движат се камили и коне наравно с автомобилите по магистралите, така че ние лично не бихме си причинили това да пътуваме с градски транспорт или да си наемем автомобил тук. Местната валута тук е египетски паунд, но приемат навсякъде американски долари и почти навсякъде евро. Ние си бяхме взели долари и ви препоръчваме да имате дребни по $1, за да може да давате на почти всеки, който срещнете и ви обслужва по един или друг начин. Нещо, което не ни е зададено като въпрос и мисля, че може да сме изпуснали до сега в видеята, е, че хората очакват бакшиш. Сервитьори не само, нали, сервитьорите са ясни, за да ти донесат куфар, да ти помогнат с нещо. Постоянно ти се, дори го правят малко нахално, идват с цел уж да ти помогнат и после стоят и чакат. Чакат, да. Още нещо, което можем да ви препоръчаме е да си вземете от България очила за гмуркане, шнорхел или цяла маска, каквато ние имаме. Ние сме си я купили от Decathlon и струваше около 40 лева. Тук цените са по-високи или поне ще се опитат да ви ги продадат на по-високи цени. Може да използвате маските си не само когато сте на организиран шнорхелинг, а спокойно през цялата си ваканция да се насладите на морското дъно и на неговите обитатели, така че мисля, че всеки трябва да бъде подготвен и да си вземе предварително
такива аксесуари за плуване. Да, включително хората, които не могат да плуват. Просто го направете. Това е много яко преживяване. Морето е много солено и плуването е абсолютно без никакво напрежение. Към екипировката бих добавил и едни обувки за... Не знам точно как се наричат тези обувки. Аз също. Не говоря за плавници, а обувки, които да не ви се дерат краката, защото коралите са много остри. Цялото ни преживяване беше чудесно и ние бихме се върнали отново в Египет с удоволствие. Въпреки че много хора са ни споделяли, че са останали с негативно впечатление от тази държава, ние не можем да кажем същото. Нашата почивка беше повече от прекрасна. Много сме доволни и може би ще се върнем пак. Не искаме и да оставате с впечатление, че не сме имали никакви неприятни ситуации. Имахме. Първия ден, преди да се научим да отказваме категорично само от погледа на човека, който идваше срещу нас, на шезлонга през 10-15 минути сядаха търговци, които предлагаха масажи, дайвинг, снимки, сафари, да, се сети. Всякакви неща. И сяда на шезлонга, отваря каталог. Това беше с един масажист, почва да прилиства, казва дай ръката да ти направя масаж, да видиш колко съм добър, ама обърни гърба, прави ти масаж. И вади едно тефтерче да запише час. И с този човек имахме така лек спор за уважение и за такива неща. Друго нещо, което може би е малък минус, че алкохола им е доста странен и различен от нашия. В арабските държави по принцип не е позволено да се пие алкохол, нали, на обществени места, но за туристи естествено навсякъде е позволено. Просто алкохола им е много странен и повечето има вкус на едно и също. Имайте го в предвид, просто не очаквайте някакво високо качество на алкохолните напитки тук. Ами така, мисля, че е време влога да приключи. Първият ни влог, началото на нашия YouTube канал. Надяваме се това видео да ви е било полезно, наистина да ви е било интересно и да сме се справили добре като за първи път. Ще се стараем да надграждаме и следващото видео да бъде по-добро. И сега какво е време да ви кажем? Абонирайте се за канала, харесайте го и споделете това видео с вашите приятели. Чао от нас, благодарим, че останахте до края на това видео. Да. Ако искате да видите кадрите, които сме изрязали, моля абонирайте се за нашия Patreon. Нямаме Patreon. Ще си направим. Също така последвайте Hara Vibes в Instagram, защото там качваме постоянно много различни неща.